Добър ден, здравейте! Намираме се в Булгаснет. Много благодарим на нашия приятел Мед Макс, Оги Павлов, че ни е домакин. До мен е книжен Жор. Аз съм с Узумаки, а.к.а. Благой Иванов. И ще си говорим за филма Don't Breed. Don't Breed, а.к.а. Не се плоди. Да, това ще бъде един много нестандартен гей епизод на Two Cunts, One Couch или Between Two Ferns, One Couch или нещо от този сорт. Ние имаме стайни чувства помежду си. Имаме, да, стайни чувства, да. Страстни чувства. Ми давай, кажи за филма. Или ако ще може първо каме две думи, в криза ли е хорърът днес? Не, аз не мисля, че изобщо е в криза. Хорърът е в идеално състояние. Той е по-добре от Юсейн Болт в момента. Може да изредим просто... Да, има филми много, които могат да се изредат и са доста симпатични и са хорър и са скорошни, нали, не да. Са от 30 някаква година. Моята драма е, че напоследък се появиха много филми, които не че са лоши, обаче леко ги надценяват. Бих посочил филми като The Conjuring, The Conjuring, Guest, да. Особено The Shallows. Lights Out, който аз надцених и Lights Out, който съзнах, за мен, че... да, не беше много як. За мен Lights Out ми беше седмица в началото, сега е може би пет. Наистина е много добре изпипан като технически смисъл, супер е, звукът е страхотен, обаче... Да, Lights Out имаше качество като изпълнение, но да. За мен сюжетно беше нещо като The Babadook за бедни. The Babadook е страхотен пример за много добро филм. Странно да кажем Babadook за бедни, при слове, че и Babadook е доста беден от към бюджет, но... Да, нали. Но е велик филм. Ти го харесваш, аз съм окей. Наистина ли? Окей съм. Аз мислех, че си фен. Не съм фен на The Shallows, който се оказа някаква потрясаваща тъпотия. Ама след ревюто ти сигурно ще го пропусна. Пропусни го. И ревюто мога да пропусна. Добре, дай каме с две думи. The Breed, всъщност. The Breed. Don't Breed. 100% има някаква кемпи хорор класика от 80-те, която се казва The Breed. Да. И става въпрос за някакви пужици. Всъщност има 80-тарски филм с пужици, се казва Creeps. Ето. Така, да. Казва се е разрешен. Don't Breed е втория филм на Феде Оварес. Какво ще кажеш за първия му филм? Ремейка на Evil Dead, който много се усеща влиянието на Сам Рейми. Аз не спирам да го повтарям, а това наистина е нещо, което ми е много на сърце и се кефя, защото Сам Рейми не е правил нещо в духа на Evil Dead от много време. И е важно да има нов Сам Рейми. Първия филм негов беше много як, мен ми хареса. Тази Джейн Леви мацката направи супер роля според мен. Имаше я тази клаустрофобия, която за мен е най-важната част от първия филм Evil Dead. Затваряте в малко пространство и го експлоатира по най-гадния и циничен начин, който е възможен, който е супер. Да, определено. Evil Dead това беше якото, че беше клаустрофобичен, обаче беше и много, много брутален. Без изобщо да се свини, без изобщо да се опитва да бъде коректен. Получи се много приличен ремейк на оригиналния Evil Dead, без нещо специално, но със сигурност за дебют доста найс. Абсолютно. И всъщност той експлоатира тая тема за клаустрофобията и също и за насилието в Don't Breed, който между другото няма нищо общо с сюжетно, тъй като онзи е очевидно някакъв зомби, демони, супернечерал горфест. Този не е толкова натуралистичен, няма нищо свръхестествено, но пък отново е с много съспенс, клаустрофобия и насилие, страшно много мрак и разбира се много насилие. Да, на мен това, което много ми хареса в Don't Breed е, че нямаше го свръхестествения елемент, което мен примерно в Conjuring много ме дразни. Просто ми е омръзнало от тези филми, прекалено много сме ги гледали. Беше просто един слаб човек, Рамбо, който Фриц Ланг е абсолютно... Стивън Ланг е абсолютен бедес. Просто... Фриц Ланг също е бедес. Да. Без него нямаше да има предния епизод. Стивън Ланг е бедес и между другото... И се е бъфнал здраво. Бъфнал се здраво, да. Всичките актьори бяха доста найс, но повечето бяха просто каснати окей, докато Ланг беше наистина... Още взето гледахме героя му от Аватар в ново проявление, нали? След срещата с навитата ослепял пича, но продължава да бъде доста труден за убиване. Да. Моите проблеми с Don't Breed са всъщност, че от една страна много напомня на неща. Той цитира страшно много филми. Сещаш се веднага за Panic Room на Дейвид Финчер. Има някои кадри, които са идентични с Panic Room. Особено момента, в който влизат в къщата, имаш и много продължителен кадър, който обикали цялата с героите, и целият апартамент. Да, и съответно апартамента в Panic Room и къщата в този филм. И като кинематография са доста сходни, защото цветовете пак се направи много на мръсното зелено. Даже началните надписи на Panic Room са много сходни с финалните надписи на Don't Breed, защото са
кредити, които са закачени по някакви сгради, което също се съмнявам. Може би нарочно се го направя, има малко такова нагло изглежда. Но филм, който е много преди Паник стая и също напомня много на този, е The People Under the Stairs на Уес Крейвън. Който аз намирам за изключително слаб филм. Харесвам Уес Крейвън, този филм е доста слаб. Обаче той разказва точно за банда пишмани бирджи, които влизат в дома на някакви white trash букулци, нали? Които обаче са си завъдили инцест челят в мазето. Напомня на градска готика малко. Напомня на градска готика. И всъщност това, което исках да кажа, че филма много напомня на експлойтейшн литературата, да, и на сплатърпънка. Да. Всъщност едно от отваряш, четеш Брайан Кин, Ричард Лейман или Джак Кетчъм. Да, да, да. Супер много напомня на цялата тая пост 70-те американска хорър литература, която е много траши. Да. Няма никакви как се кажеш? Безкруполна. Да, безкруполния, когато нямаш. Ех, виж, старост на радост, Жорка. Предразсъдъци. Не, предразсъдъци, не. Но както и да е, няма никаква коректност в тия да, романи. И спокойно тази история може да се развива в роман на някои от тези писатели. Mm. Въпросът е, че нямаш експлойтейшн подход към самия филм, защото той отново не е чак толкова натуралистичен и направен много по-кадърно, много по-добре, да, за нечистки заснет. Да, технически е много изпипан. Mm. Мен това, което много ми хареса и което за мен превръща Don't Breed в единствения конкурент тази година на Green Room в жанра, е това, че имаше тази тактилност. Просто в някои сцени усещаш как тези хора наистина ги боли, той като правеше нещо. Да, особено да, като застренали, има спойлери тук, трябва да предупредим. Sorry. След като вече издадохме, след като гръмна този пич, който се казваше Money, е бати тъпото име. Да. След там, когато го гръмна, после сцените с кучето, когато я гониш, това са все сцени, в които наистина усещаш напрежението. Много е клаустрофобично, много си близо до героите, просто всичко се напластява. Филм има страхотен монтаж, много добре беше решена сцената, когато бяха в мазето и беше пълен мрак. Абсолютно, наистина, да, вярваш, тия хора са на тъмно и нищо, да, не виждат. Също така имаше и 2-3 момента с много силен шок, валю. Особено момента с Търки Бейстера, който беше натъпкан с семена течност и последствие натъпкан в устата на главния лошковец. Сцена, да. Той си направи нещо като автобукаки. Тоест, те му направиха букаки. Те му направиха букаки, да. Но нещо, което ми направи впечатление, докато гледах филма, супер ясно ми се наби в съзнанието, като асоциация, беше филма It Follows. Да. Ние сме го ревирали в някакъв предишен епизод преди време. It Follows е страхотен филм. Този със сигурност, Елфа не харесва It Follows. Той нищо не разбира. Просто защото нищо не разбира. Този филм напомнише на It Follows без супернечевър елемента. Цялата среда, в която се развива действието, едно изоставено, порутено предградие, тинейджери, които са в проблематична възраст, но и в проблематична среда. И също така един от актьорите в It Follows играеше в този филм. Да. И другото, и двата филма са снимани в Детройт. Mm-hmm. Буквално се едно гледаш съседния квартал, някакъв успореден хорор, който се случва в същата реалност. Да, наистина. Със сигурност обаче Don't Breed е много по-нисък клас кино от It Follows. Да, определено. Затова съм съгласен. Това, което също сега като го каза, се замислих, че общото между двата е също и мотива за сексуалността, пак при младите. Това, че ще да кажа Фриц Ланг отново. Това, че Стивън Ланг искаше да й пъхне тая Търки Бейстера, да. И също беше много интересно заснето с падащата капка и всичко останало. Просто много сексуален подтекст имаше, което и в It Follows е сходен начин разкрито. Да. Оф, не искам да си спомня тази сцена, фак. Един момент, който ме подразни зверски, беше много, отново много нагъл цитат. Когато героят на Дилан Минет беше паднал върху някакво стъкло и докато се опитваше да се изправи, да намери някаква опора, стъклото под него се цепеше и се напукваше и, нали, всеки момент очакваше да се счупи. Сцената очевидно е едно към едно референция към Изгубения свят, Jurassic Park на Стивън Спилбърг. Филм, който няма нищо общо с Don't Breed, но кадъра и цитата е абсолютно неоспорим идва оттам. Да. Но на мен не ми хареса това, че всъщност нямаше някакси оправдание тази сцена да е там. Самия факт, че той се озовава в това, той падна през някакъв прозорец, който преди това имаше решетки, пък после нямаше решетки, беше и малко тумъч. Съгласен съм за това. Мен нещо, което за мен не проработи и ме подразни, беше точно накрая, вече като се развинали целият твист и всичко, малко не успях да повярвам на това, че
той, нали, загубил жена си и трябва... В смисъл, историята става малко банана, но това е абсолютно логично в такива филми, което в Green Room не беше така и много ми хареса. Те, много ти хареса Green Room. Страшно много, със сигурност ми е един от любимите филми тази година. Да, аз смятам, че има невероятни качества Green Room. Има забележки към него, но по-скоро съм за. Аз съм голям фен, защото за мен история с тъпи скинове да проработи в такъв сетинг и по такъв начин е нещо гениално. Държа да отбележа, че тъпи скинове е тавтология. Да. А нещо, което е добро и положително за филма. Семпл сюжет не се опитва да оверяква спрямо жанра, по никакъв начин не се опитва да претендира някаква висока, висока кинематографичност. Просто прави нещата адекватно. Има добри решения по отношение на съспенса. Проблема му е, че в един момент, особено към края, това и ти го спомена преди малко, започва да става малко по-сложно, отколкото му е нужно. Абсолютно. И suspension of disbelief започва да се бие с логиката и наистина имаш проблем дали и защо как тия неща се случват. Но като изучим това, като чист ентертеймент е чудесен. Нещо друго, което е любопитно според мен и е положително за филма, въпреки че той показва сякаш поредния портрет на разяданото американско общество и на разяданата американска мечта, това е филм, който може да се случи навсякъде по света. Абсолютно. И режисьора Алварес казва, че всъщност докато е пишел сценария, се е бил вдъхновил от своето собствено детство. Той е уругваец и е прекарал детство си в Монтевидео. Явно не е било най-доброто детство, ако това нали, го е вдъхновило за този филм. Но хубавото е, че филма всъщност е с космополитен сюжет, може да бъде сложен навсякъде. Съгласен съм, да. Добре, ми много дърдориме. Тук ни се оплакват някакви хора зад кадър, че нищо не разбират. Представям си тия, които ни гледат през YouTube или V-Box. Те със сигурно се разбират много. Със сигурно се разбират много. Повече от нас разбират и ни мразат зверски и кликват дислайкове. Ако трябва да сложиш някакъв, нали, оценка? Някаква финал, нещо в някаква финална така оценка на филма. Ми, може би оценка, което е тъпо, но може би 7 от 10 бихме сложили, защото наистина, подобно на Lights Out, може би ще ми избледне с времето, но просто технически толкова много ми хареса и наистина доказва, че жанра не е в криза. Това е втория много, много як хорър, който гледах тази година. Изключвам проблемите, нали? Пренебрежими са. Да, аз съм съгласен. Филмът е адекватен. Седмица е така заслужена оценка. Не е уау, но е доста окей. Got in survival horror с, нали, обърната перспектива на home invasion под жанра. Т.е. в случая не хората, които проникват в дома ти, са лошите, а всъщност лошият е този, при който проникваш. Добре, че не е в който. Това наистина ли го казах. Но със сигурност е по-скоро плюс, да. Аз съм окей с филма. Без да съм супер възхитен, давам пас. И сега се чудим как да завършим това предаване. Дали да кажем нещо супер оригинално, ето показват ни нещо извън ефир. Това е Марцка Савов. Между това е Марцка Савов. Показват ни снимка. Това е нещо много забавно всъщност. Здравей. Здрасти, Марц. Това е хорър. Оги казва, че това е хорър, не искаме да коментираме. Всичко е под контрол. Преклено много инсайд джок станаха и мисля, че ще отблъснем хилядите хора, които ни харесват. Ще гледат това ревю. Да, и нашите групите. Казваме ви чао, благодарим отново на Оги Mad Max и BullGasNet. И на всички за търпението. Thank you very much. Благодарим много на папратите, защото без тях, между това ми извади тук душата, човек, наистина заклеям се, бати хорора. Заеви. Помахай, там виж, има една Дева Мария на стената. Дева Мария. Всичко хубаво от нас, казваме ви чао. Да се помолим за благото на хората. Ще се помолим за благото. И... Сподели тази икона и ще спечелиш от тотото. И много важен съвет, моля ви, като лягате да спите тази вечер, не забравяйте да дишате. И се плодете. Да, аз ще я кажа don't breathe, ама breathe. Развали ми жестокия завършек. Гайджа, почнем да плюя. Режем го, аз за това. Не, не го режем, оставяме го. Добре. Окей. Не го режем, оставяме го. Със сигурност не го режем. Чао. Чао. Кажи чао. Чао. Чао.